След острата реакция на председателя на НФСБ Валери Симеонов по повод задкулисните договорки между ГЕРБ и ДПС и последвалата от това невъзможност за продължаване на коалиционното споразумение между ГЕРБ и Обединените патриоти, от Брюксел премиерът Борисов даде заден ход и заяви, че свиква коалиционен съвет в понеделник, на който ще бъде обсъдена темата за намаляване на партийните субсидии. Точката бе отложена за гласуване в пленарната зала с гласовете на 186 народни представители. Според лидера на НФСБ Валери Симеонов, намаляването на субсидиите на 1 лев ще бъде пагубно за малките партии, а големите ще бъдат облагодетелствани. Това не е фатално за Националния фронт за спасение на България, тъй като фирмите, свързани с СКАТ, пак ще продължат да финансират НФСБ, защото това е въпрос на патриотичен дълг, поне аз така го разбирам. Патриотичен дълг е да поддържаме единствената истинска патриотична партия в България, пък каквото и да струва това. Въпросът е, че по този начин се поставя кръст на всякакви евентуални нови партии, които могат да влязат в политическия живот на България. Слага се кръст на всички малки партии. Когато направиш 1 лев субсидия, фактически ти обричаш партиите на смърт, на бавна гибел, защото, извинявайте, при 30 области да сложим по един офис да има човек само в областните градове, не човек, а партия да има по един офис, това са 30 офиса. 30 офиса с по половин заплата да сложиш вътре, ето ги до тук по 1000 на лева. Говоря с осигуровките, защото няма как партиите задължително трябва да спазват законодателството на България. Ами това са само това ще струва около 30 000 лева на месец. А при субсидия 1 лев, например, Националния фронт за спасение на България ще разполага с субсидия за цялата държава, за 30 области, за поддържане на централния офис, нали, за горива, за всички свои разходи, нали, за, да се казва, и за обзавеждане на клубите, с някакви си 8 000 лева на месец. Това е невъзможно. И какво излиза, че фактически всички малки партии ще измрат, ще остане ГЕРБ, която е естествено в много благоприятно положение на партия, която управлява и партия, която може да въздейства върху големите фирми, да съдейства за получаване на поръчки срещу определени комисионни, това, което се нарича корупция. Същото е положението с ДПС, същото до някъде е с БСП. И какво става в България, ще останат три партии. Това ли иска българския народ? Ако това иска българския народ, да заповяда. Предстои въпросът за намаляване на партийните субсидии да бъде поставен за обсъждане на коалиционен съвет, като ще се търси най-оптималният вариант. Всичко е въпрос на дискусия. Във всички случаи ние сме за намаляване на субсидията, направили сме нашите предложения, но ще търсим един спокоен, разумен така баланс, така че хората да не остават с впечатлението, че партиите ги експлоатират. Да не бъде така, нали? Но от друга страна, все пак да има някакви нормални финансови възможности за съществуването на партиите, защото така е в 95% от държавите на Европа. Навсякъде субсидирането е държавно. Точно за да не бъде зависимо от бизнеса и обратно, партиите да не рекетират бизнеса за пари. Това, което правят в България управляващите партии. Валери Симеонов определи договорките на ГЕРБ с ДПС, които станаха зад гърба на малкия коалиционен партньор Обединени патриоти, като унизителни за самата ГЕРБ, и допълни, че партията трябва да си изясни иска ли да бъде коалиционен партньор с ДПС, което обаче Валери Симеонов подчерта, че ще бъде пагубно за България.